Dobra. Кажете ми обърнат. Само да тъпче. Долу тук! Това? Да. Май. Малко повече. Слушам на те. Добре, мисля, че е Локи. Лелки още. Още? Стига тримба! О! Бати ягата пътува. Бати ягата пчела. Бати ягата кризи. Бак я Матей. Да ми 5. Не, дай пак. Ще ми падах и на камера! Това е цигански го тук.